Господин Москов, в начало на подготовката чухме едни доста добри за Несебър и неговите почитатели думи от ваша страна. Реално ли е да питаме дали изобщо става въпрос за оставане в групата? Никога не се е дял на дневен ред. Дори в момента, когато беше в отбора най-труден миналата пролет, когато се върнах в клуба да помагам последните 1-2 месеца, знаех, че отборът ще спаси. Сега имахме труден момент, финансова криза в отбора, която бяха наистина много трудни 6 месеца. Като президент, може би най-трудните ми в живота работата ми с футбола, но се справихме отлично. Тук е момента да благодаря и на общината и на кмета за това, което направиха за клуба. Всичко към днешна дата е изплатено, върнахме всички дългове и клуба е в едно блестящо състояние. Може би не е било никога такова, дори предния ми период, когато бяха успехите в клуба, не беше толкова добро финансово положение, каквото е към днешна дата. Не дължи нито един лев на нито, на нито един играч, на нито един футболист. И това ме кара да гледам много напред и да почвам да подреждам къщичката за там, където мое място на отбора е. Отбора на Несебър място е във втора лига. Това изпадане въобще не ми е минало никога през главата. Втора лига е ясно, че този сезон няма как да се случи, но това ли е малко по-дългосрочната цел пред вас като ръководител? Естествено, рано или късно отбора трябва да се върне там, където му място. Аз съм казал не веднъж, че Несебър не е отбор за две група, не е отбор за първа лига. Несебър е отбор за втора професионална лига. Почваме да градим леко по леко. Дали ще се стена след 2-3 години. Знаете, в момента има глобална криза в целия свят с този коронавирус. Не всичко е наред. Фирмите, които помагат на футбола и общината, не е в най-доброто състояние. Затова, че ние почваме да градим леко по леко, пък времето ще покаже. Надявам се до 1-2 години отбора се върне там, където му е мястото. Към днешна дата това е началото, да вземем млади футболисти, да ги обиграем, да почнем да леко по леко да растем нагоре. Мисля, че през пролета ще бъдем един от водещите отбори в групата. В смисъл такъв, че ще печелим, може би, мога от сега да кажа, че бъдем в топ-5 спечелени точка през пролета. Казахте, че поне от към физическа подготовка ще я проведете на ниво А група. От своя страна пък новия играещ помощник, треньор Николай Костов обяви още една супер амбициозна цел. Футболист на Несебър да заиграе в А група. Според вас възможно ли е това да се случи? Именно първо възможно. Разликата между А и В група не е огромна. Както знаете, в момента зависи от самите тях. Не е като едно време да изиграеш, да трябва да изиграеш примерно 200-300 мача в В група или Б да отидеш в А. В момента лидът е много тънък и те могат да се прокарат. От тях зависи. Аз им го казах и аз от тях зависи къде ще играят. И ми добри, качествени млади футболисти. Надявам се да се развият добре. С моята помощ, мисля, че аз съм помагал на доста футболисти да заиграят в А група. Няма да е проблем да помогна. Покажи ли някой от тях качество, аз съм готов да се сложа за всеки един добър футболист в главата и да го препоръчам на отбори от първа лига и да заиграе там. Но първо аз трябва да съм убеден. Не съм ли аз убеден, трудно ще станат нещата, но ако съм убеден, със сигурност ще играе в А група. А ще продължите ли с политиката за налагане на млади футболисти, защото поне мое мнение е, че без опитни до тях няма как да се гони цяло Б група и така нагоре. Еми да, продължаваме тази политика. Предното ми прибиваване в Несебър като спортен директор. Бяхме завършили на пето място в втора лига. Имахме 5-6 футболисти от Несебър с школа. В момента са много повече, 10-12, но имаме страхотни обмени футболисти. Николай Костов, Стомир Цонков, Трайо Грозев, за ниги изреждам всичките, Мишо Георгиев. Те ще помогнат на тези млади момчета да се развиват. Аз към млади футболисти, обичам младите футболисти. Обичам да гледам един млад футболист как расте всеки един изминал ден. Не съм привърженик да взимам само опитни футболисти, защото в един момент това са едни и същи футболисти, които се въртат в 7-8 отбора и който им даде 100 лева повече отиват. С тези футболисти, които ги привлякахме до 31 януари, мога да кажа, че до 31 декември ги бяхме привлякали, бях си подарил всичко, се разбрахме за точно за 5 минути. Те момчета им се играе в футбол, аз харесвам такива футболисти и на такива футболисти трябва да се помага. И след като вече го споменахте, може ли да обявите вече кои са сигурните нови попълнения на Несебър и евентуално с кои вече сте се разделили? Значи сигурните нови попълнения са вратаря Павел Колев, който идва от Германия. Николай Дросев също от Германия. Георги Маджаров идва от Нефтохимик. Тодор Петров идва от Лудогорец. Хюдеят Мустафа идва също от Лудогорец. Стоян Вълчев се завръща при нас от Черноморец и Даниел Бенчев след дълга контузия отново се връща в нашия отбор. Както гледате, пак вземи футболисти, които познаваме и които са наши юноши.
Стараем се така да станат нещата, да могат да познават обстановката и да знаят метода на работа на старшите роли, коя е различна и моята, за това, че нещата да се получават по-добре. А с кои сте се разделили до този момент и очаквали се още както изходящи, така и входящи? Разделили сме с Стилян Ангел Вратаря, разделили сме с Христо Иванов и с Живко Димов към днешна дата. Живко Димов беше по него желание, аз му благодаря за доста години по игра в отбора, помогна в много труден момент момчето, но е решил да тръгва по друг път в живота, да работи, той е на възраст. Тепърво предстои да се разделим сигурно с един-двама футболиста, зависи от тях, има как се представят в контролите, ако не се представят добре, ще се разделим. Търсим още един-двама футболиста, набелязал съм момчета, но мисля, че още рано не съм се разбрал на 100%, че да ги обявяваме. Благодаря, успех!